Той го знам. Да, също. Ама то с какво не действа? Аз мисля, че има с вода и с основи. Алфа-глюкоза! Той го се наскоро, имам 5, искаха да ходя на поправка за 6. А той какво е? Момент, не. Да, бета. Не, по-лоза. Какво? Чакай, галактоза. Идеално. Ако е на предното, Кое? ОХ, не на четвърто, ами на второто. Първо, второ, да. Да, ако е горе. Тогава май беше маноза. Маноза. Да. Въглехидрати не мога просто, защото мога да ги Тя дам. буквално в университета оставаше да ми го А знае. я да питам фруктозата колко атоми е пръсена? Змия. Пръсена колко атоми е? Те не го учат. Фруктоза, тя е нали алфа-глюкоза плюс... Фруктоза. 5, т.е. Така, горе ото, надолу, да. така. Само това ли учите? Еми... Как ги пишем частичките, да? Защото има и вариант за такова. Рядко се среща, но го има. Може да ни го е И тук е казал, но хаш, мисля, хаш. че не го иска. Има и такъв вариант, рядко се среща, но го Не има. го е казал. Бях го срещал в една задача. Взимай го на това, че... Какво за въглехидрати? Да ме науча как се пише. Значи, Жени, ти влизаш вместо мене и ти влизаш вместо Кракс. Какво питате за въглехидрати? Мога да ви говоря супер много. Почвай монозахариди, дизахариди и най-вече полизахариди, като... Монозахариди, ако знаете там нататък къде сме. Значи на полизахариди искам целулоза. Остави, Не можеш да ги научиш без... остави поли. Научи, научи Ако знаеш глюкоза моно- и фруктоза и Да. готова. Ако знаеш моно и моно двете важни, оттам нататък знаеш как да ги свързваш, като знаеш четирите вида свързвания и Ама готово. това има ли Да, електролит? Не. Не, няма. Секунда. Ама Какво? наши, Почвай монозахариди. знаеш ли, ние сега имаме контрол с този дърти и ще ни даде някакви задачи там, не знам много. Как? Знаете ли как да се пише глюкоза? Задача изобщо не беше Йони, трудна. глюкоза знаеш ли как се пише и фруктоза? Знаете ли как да ги направите? Миналата година, знаеш. Добре, гледай сега какво е. Напиши го Да, това надолу. го знам. Как да го запомните ли, защото така съм го учил? Надолу са 6. Така, пише първо 6 въглерода. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Горе 1, беше 2, алдехидната 3, група. 4, 5, 6. За глюкозата алдехидна. Да, и хидроксилна. За фруктозата тя е кетоза, карбонилна. В двата края, във всички краища, ако няма, освен тук, че е алдехидна, имаме CH2OH. И какво е забавно за тия двете? И не аз съм учил. Вижте, корен квадратен. Цък, цък. Как ги объркваш? Обърка ги. Аз така съм го учил. Супер трудни ми бяха и са ми най-лесни. Защото охаш, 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 хаш, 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 корен квадратен. Аз така съм го учил. Просто ми бяха супер трудни, така в един момент го усетих. Това е коя форма? Ето е D формата. D или R по новата номенклатура. S формата какво е? Всичко се обръща. Тук е хаш, никъде не хаш. им го обяснявай. Те Какво? изобщо не им искат никакви S, никакви такива. D им искат, D+. DR. Само D. DR и SL. А тук е CH2OH. H2OH. Така. Ето корена. Има разни други начини. Раз, два, три, хоп, троп, моп, какво беше там. Едно, две, три, някакви такива всеки начини. Аз така съм го учил, така го обяснявам. Оттам нататък, той се свързва тука, той тука. Обясним едното и след това. Става пръстен, става оня пръстен. Не почва от пръстена. Напиши ги като се свържат с ото. Да, осцилкото, автомерията. Но просто не искам се да тръгвам да обяснявам, защото мисля, че Просто сме просто. обясни едното, обясним глюкозата. Примерно. Просто напиши ги L Просто приемете, че имаш двойка. Алфа и бета. Обясни алфа и бета Не, ако глюкоза. вкарам изомерите, трябва да им обясня, че
2 на ента е изомерите, пък там се получават 32, пък кой? Защото 32 пък са 8. Държи ги тия изомери, просто ми Ма обясни. то не може да се обясни така лесно. В смисъл на вас да го обяснят лесно, аз не мога да го Тях обясня. им трябва... Просто от глюкозата обясним как да се направят пръстените. Значи пишеш Д глюкоза, след това Чак. алфа Д, бета Д и Пръстените. след това пръстените. Не почвай от пръстена! Жени са ни. Женето после ще стане. Ще ги изпиташ. Така, сега. 5 номер. ОХ група са изстрелянква. Ето тука. Знаете ли реакцията алдехид плюс алкохол? Отива към мото. Горе. Ох, Ход. Ау! Абе. тъй. По този същия метод той се връзва тука и става едно такова. Опа, тази стрелка тук няма да е прем толкова смалка. Кобе? Мрънкалник. Мога да споря, мога да им го обясня по-лесно. Мрънкалник. Казвай! Не, просто в момента не се сещам за процентите, какви бяха за това. За кой ти да пишеш някакви проценти, напиши алфа Д глюкоза, Между другото, това не е глюкоза. излишно в момента. Кое? Това да е в момента. Тъс реакция? Да. На този метод се получава. Не знам, ако не ви покажа, ако тази реакция не знаете, ще се чуете, че що се случва. Не надали ли се, че да просто искам честно, тя не ги интересува. Някъде там. Ето ме, добре че. Давай да те видим. Сега ще ми напишеш двете форми. Чакай. Преписваш. Мале, като го видя по този начин надраскано, супер много се дразня. От двете, от ляво е алфа, от дясно е бета, нали? Да, Да. много по-лесно е. Но е супер по-тъпо. Май това не им трябва все пак. Нали? Трябва им. Не, въпросът е, че така го учат. Така го учат. Ние не го учихме те. Тук им ще спомня. Кой ти е предал? Чакай. Маргото? Аз съм от математическа. Ти си Меге. Чакай се, да не е Лилов. Да. Да. Значи, по-добре е тъй да ти го предаде. Не знам как ли ти го е предал. Не мога да се идем. Сега ще видя как ще го напиш. Така, сега. Така, това е D плюс глюкоза, най-основната форма. В смисъл, това е с алдехидната група. Така. Така. Тя нали има алфа и бета, в смисъл това. Да, знам това е Зависи бета. къде ще... Да. Ти можеш да знаеш, ма ние не знаем, окей? Значи алфа и бета формата, при което той нещо, водорода, нали се свързва с кислорода от тук. При което... чакай. Режим за платата. Долу си виж пети въглероден атом, какво се случва. Няма мост. Опрей моста. Да, не съм искала. Чакай сега. Не бивай! Стой! Чакай, да. Чакай, степи! Човек 4. Айде, като всеки шанс да видя Така е, точно. Искам Сашо. Така. Значи, този водород се свързва с кислорода и групата, която се получава от дясната страна. Тук е водород става, а този кислород образува тук моста. Е този кислород, нали става самичък и всъщност той прави този мост горе. Той е мост какво? И така се свързва, така се образува пръстена. И тази форма, когато е отдясно тази групата е отдясно, е алфа Д плюс глюкоза. Катя? Като е отляво е бета. Да.
И пръстена, сега как се прави? В смисъл, правилото е дясно, долу, в смисъл, като нали пръстенчето като се направи, която група е отдясно, се пише от долната страна на стрелкичката и ляво. По-добре напиши направо пръстените, за да стане ясно. И Сашо, идвай да пишеш. какво пише тук? Алфа. Алфа де глюкоза. Ами такова нещо няма. Аз да ти кажа, айде сега ще първи. Чакай, Тимур, какво ти има? Напиши пръстените за алфа и бета. Не трябва да ми се Фишеровете са много гадни. Хауърд не ги ли учиш? Да снимам. Кое? Хауърд. Защото не мога да правя. Как се нарича тази формула? Не знам. Фишер. Ами не знам имената, знам формулите. Направо ми го служете да снимам и аз ще натисна копчето. Кой копче трябва да натисна? Горното. Сега ме питат били ли две колко видели. Ами не мете да наженим с това по-лесно. Да, и тук. Може да си довърша. Да, може. Може ли първо да видя как ще направя път да преценим кой изглежда? Чакай. Аз тук две пък се казва. Добре, и сега това пръстенче да Добре, пръстена. Чакай, остай пръстена, остай. Добре, сега Не, погледнем чакай, някакви работи. Това как се казва? Добре, че ме помогае. Формула не почина написал. От 2 часа. Волк. Едно заведение до нас. Сега ще чакам с Да, има. Алфа ще чакаш. глюкоза, когато е ляво е алфа, когато обаче е Няма. Колко прешиваш? как да няма? Има. То всъщност знаеш, че ги дайте. Се тая. За Вилинска дадах 20. Остави плюс. Добре, една стрелкичка може да му сложиш. Също да. Готово. Айде, гласия да прави видео. Глюкопираноза. Ама не може да ми четеш пръстен без да сложиш, че е пиранозен пръстен. Не ракета. Добре, сега ще ви покажа пръстен. Тия неща не им ги искат. Добре, били спорите ли? А те искате и плюса да туците на себе. Те не знаят какво е нито ъгъл и нито формулата. Махате плюсовете. Кажете да обяснявате. Махате плюсовете до всякъде. Те ще пишат.